Уважаеми колеги, приемам вашите ръкопляскания към тези, които се тръгват от събранието. Може би днес за първи път в историята на Великотърновския университет ще има съборено общо събрание за избор на ректор, поради това, че някои хора са прекалено демократично настроени. Аз ви благодаря на всички вас, че днес 25-ти, 15 часа и 15 минути, най-накрая дойде време и аз, като ректор в последния мандат, да представя пред вас своя отчет. Всички вие сте го получили. Това, което в момента се случва и се случваше от сутринта, има за цел точно това – да събори събрание. Знаете го, после да не кажете, че не съм го казал аз. Защото за мен говореха, че аз съм щял да искам да няма слово. Ето го отчета, всички го имате. Публикуван е в сайта на университета в необходимия срок. Сега искам пред вас да представя няколко неща, да дам въпроси на някои отговори на някои важни въпроси. Тази презентация се основава на данни от отчетния доклад и на официални документи. Моля, който желае, да гледа, който желае да пуши, който желае да се води записки, въпрос на избор. В учебно-преподавателската дейност. Някои постижения през мандата, онлайн кандидатстване, нов график за прием на студенти, магистърски програми на чужд език, английски и руски, преработване на учебните планове с цел тяхното съвременяване и оптимизиране. Какво излиза в пресата и по чия информация? Във вестник Борба на 6 март излезе следното. В момента във ВТУ има около 12 000 студенти, а преподавателите наброяват 950 човека. Преди 8 години цифрите са били съответно 20 000 студенти и 700 преподаватели. Съотношението преподавател, благодаря ви, студент в момента е 1 към 9-10 и е най-лошото от години насам. Какви са фактите? Във Великотърновския университет се обучават 14 888 студенти, бакалаври и магистри. Това е от отчета на професор Харалампев на страница 5, който той пред нас е представил на 17 май 2007 година. Общо преподаватели и служители на условен трудов договор 2007 година са били 597 преподаватели плюс 289 служители, 886. Към днешна дата, 2015 година, те са 606 плюс 285, 891. Броя щатни може да го видите как се е развил във времето от 2007 година до 19.3.2015 година. Най-важното, което трябва да се види е 2007 година общо преподаватели 597, служители 289, общо 886. Общо 2015 са 891. Тоест, кой знае каква голяма разлика няма. Демографския срив. Приема на студенти през 2007-2008 учебна година е бил 1398. Приети, не по план. В 2014-2015 учебна година приети са били 2076. За сравнение, завършили средно образование в 2007-2008 година са били 75 744. Миналата учебна година 50 926. С 1/3 по-малко. А приетите студенти са, може да видите, с повече от 1/4 повече.
Още факт. Капацитета в 2007 година, когато стана ректор в първия мандат, беше 10 000 студенти и докторанти. 2011 година, в началото на втория мандат, 14 200. 2015 година, сега е 15 000. Приема на първокурсници в 2007 е бил 1398, 2011 2335, 2015 2076. Незаети места по държавна поръчка през учебната тази година в нашия университет има 349 незаети места. В Софийския университет са 848, в Техническия университет София са 551, в Икономическия университет във Варна 424. Стана дума за това къде сме в рейтинга на Отворено общество и на Министерството. Това, което го има в отчета, много ви моля да го прочетете. Тежестта за рейтинга, която дават различните източници на информация, е следната. Великотърновския университет дава 10,5, НОИ дава 34,65. НОИ, т.е. къде са се реализирали студентите. НАОА, орган на Министерския съвет на Република България, тежестта се пада 17,2%. Виждате тук акредитирани професионални направления и специалности от регулираните професии. Обърнете внимание на тези, които са в червено. Филология, оценката във Великотърновския университет е 9,30. Оценката от Националната агенция по оценяване и акредитация. Единственият университет, който е преди нас е Софийския с 9,42. Религия и теология 9,33 е нашия университет, 9,34 е Софийския университет. Единствени преди нас. Изобразително изкуство 9,23 преди нас единствено, както ще видите по-нататък, са Националната художествена академия. Изобразително изкуство. Ние сме на 4-то място според тази рейтингова система. А според Националната агенция по оценяване и акредитация сме на 2-ро. Религия и теология на 3-то място последно сме според рейтинга. Според Националната акредитация сме на 2-ро място с една стопка след Софийския университет. Филология сме на 4-то място от общо 7 места, като сме на 2-ро място според Националната агенция по оценяване и акредитация. Тоест, кое е най-точното и дали методиката, по която се оценява рейтинга, е най-точната, сами можем да гадаем. При положение, че всички, които завършват Софийски университети, се реализират на пазара на труда най-лесно, а това е всъщност основната тежест, която се взема при рейтинга от НОИ. Още повече, голяма част от нашите студенти, особено тези, които завършват с езици, се реализират в чужбина и няма как да присъстват в НОИ. Така че, безспорно, рейтинговата система е изключително важна. Много голямо място за нея съм отделил в доклада, но моля, прочетете какво се е случвало, когато анкетьора е отишъл в семинарите и в аудиториите да прави анкети. Там, където е имало преподаватели, защото на много места ги е нямало, той е бил изгонен. Каквото ние сами си направим, никой друг не може да го направи. Научно-изследователска, художествена, творческа и издателска дейност. Сравнителният анализ на броя на повишените в научна степен и звания и следните. Този мандат професорите са 75, предишния са били 18, по-предишния 15. Докторите на науките са 19, 15, 11. Доцентите са 82, 38 и 57. Докторите са 131 към 56 и към 32 в
2003-2007 година. Броя на докторантите по държавна поръчка е с пъти по-голям в сравнение с предходния мандат. Сравнителният анализ показва следното. Общия брой държавна поръчка 2003-2007 е бил 74, 2007-2011 бил 93, 2011-2015 е 316, т.е. 223 повече отколкото предходния мандат. Научно-изследователските и художествено-творчески прояви са 274 на брой. В университетското издателство са издадени 238 заглавия за последния мандат. Научните проекти по наредба номер 9 за последния мандат, там са влезли 550 хиляди лева. В предишния мандат бяха 1000, т.е. 1 милион 201 хиляди. А в мандата с 2003-2007 37 600. Имахме възможността да направим два института. Институт по българистика и Институт за перспективни научни изследвания. Тук виждате решението на Министерския съвет. Дай Боже тези институти да започнат да работят съвсем нормално, за да можем и нашия университет да се причисли към научно-изследователските университети. В началото на този мандат нямахме нито един институт, сега имаме 3. Винаги, според мен, 3 е повече от 0. И колегите от математиката, които излязоха, и те да кажат. Финансиране е нещо доста важно. Какви са фактите? Работим в условията на най-тежката след годините на прехода финансова и икономическа криза. В рамките само на 4 учебни години държавната субсидия за издръжка на студенти намалява с близо 30%. Бюджетните средства дори не могат да достигнат нивата от 2009 година. Отчита се увеличение на цените на електро- и топлоенергията, материалите, горивата, консумативите. Въпреки това, нови начални работни заплати от собствени средства на университета след споразумение на ръководството с синдикати. Веднъж за 1 май 2012 година повишение от 3 до 17% за различните категории работещи и веднъж от 1 декември 2013 година повишение с 6,2% от 6,2 до 16,1% за различните категории работещи в университета. Ставаше дума, че нямало прозрачност как те е били увеличени по процентите. 50 лева на човек при ниската заплата на хигиениста са 16,1%, при по-високата заплата на професора са 6,2%. Съществени фактори, които като цяло имат отрицателно олене. Моля, спрете си мобилните телефони или поне сложете на режим вибриращ или тих, както ви по-удобно. Фактическо намаляване на финансирането от страна на държавата. Намаляващия брой на кандидат-студенти и обвързаността на финансирането на университета с броя на обучаваните студенти. Нарастването на фонд работна заплата, без да се увеличава численият състав на работещите в университета, вследствие и на израстването на академичния състав, т.е. увеличаването на броя на доцентите и на професорите. Увеличаване разходите за процедури, свързани с израстването на академичния състав, увеличаване, казах, на средствата за издръжка, поради повишаване на цените на електроенергия, горива и така нататък. Парадоксално, но проблем създават и множество проекти, по които работят. През 2008 година сме имали средно приравнен студенти брой 5719 при базов норматив 890 лева. Субсидията за издръжка на обучението е била, в която субсидия влизат и фонд работна заплата, и в която пресмятаме, че фонд работна заплата е 0,7 от цялата издръжка,
но напоследък вече клони към 0,8. Тази субсидия, цялата е била 7 милиона 354 хиляди, като фонд работна заплата общо тогава е бил 10 милиона 105 хиляди. В 2014 година средно приравнения брой студенти е бил 8376, т.е. всичко това го правим на мускули, за което благодаря както на ректорското, така и на деканските ръководства и на всички, които се ангажираха с усилия да привличаме повече и повече студенти. Тогава субсидията за издръжка на обучението е била 8 милиона и 600 хиляди, докато фонд работна заплата общо с осигуровките е бил 12 милиона и близо 500 хиляди. Искам да направя някои уточнения. Лесният академичен растеж, с риск да обидя някои колеги с извинения към други, доведе до неимоверно повишаване на фонд работна заплата. Ръководството съзнателно не е ограничавало академичното развитие на колегите. В предишния мандат бяхме обвинявани за наложен мораториум, а сега, че не сме взели рестриктивни мерки. Няма обаждане. Но новите професори за мандата последния са общо 75. Както ви казах малко по-преди, за предишния мандат те са 18, за по-предишния 15. Ако приемем, че 20 професори на мандат е било нормално, то 75 за настоящия идват с 55 повече. При условие, че държавата не е осигурила финансиране на техните заплати. Дори обратно, държавната субсидия като цяло е намаляла. И ако сметнем, че тези 55 професори са само с научна степен доктор по, а не доктор на науките, то годишно се натрупват около 925 хиляди лева без осигуровките в повече. Моля да не бъда разбиран криво. Нямам нищо против никой, който е станал доцент или професор. Дори приветствам възможността, че е станал. Въпросът е, че държавата не ни осигурява пари за тези заплати, а академичният състав расте. Няма що да се лъжим, всички знаем, че има професори, които не са си представили, че станат даже и доценти в предишната ситуация. Но така решили журитата, така решили факултетите, станали. Въпросът е, че парите не достигат. За научни журита през 2008 година са изплатени 75 000 лева. През 2011, когато имаш мораториум, и то беше това направено, за да не пострадат някои наши колеги, са 56 000, а през 2014 са 191 000. Само за научни журита. Фонд работна заплата се е увеличил с 2 милиона и 300 хиляди лева от 2008 до 2014 година. Броя на работещите в университета не се е променил. Субсидията за издръжка на обучението, в която се включва и фонд работна заплата, се е повишила с 1 200 хиляди, но за сметка, както на много повече приравнен брой студенти. Финансиране на нормените часове. И тук ще се върна години назад, 2007 година, отчета на професор Харалампи. Виждате тогава той какво е написал. Такова обучение вече няма. Става въпрос за изнесеното обучение. Знае, че едно от първите искания към новия ректор ще бъде да се възстанови старото положение. Тоест, над нормите часове да се изплащат. Моят съвет, уважаеми колеги, е да не го правите, поне докато не се появи нов начин за финансиране, който да увеличи собствените приходи. И по-надолу може да се го прочетете и сами. Въпросът е, че аз тогава, като избран ректор, не се вслушах в написаното от професор Харалампи от 2008 година. Наднормените часове се изплащаха до годината, която тече. Дължат се наднормени, те ще бъдат изплатени. Ако не от мен, от следващия
ректор. Това, което е дължимо, то ще бъде получено. Въпросът е, че трябва да намерим някой фокусник, който този дефицит от 2 милиона и 300 хиляди лева да го направи обратно. Финансирането на проекти. Финансирането се осъществява авансово до 20% от сумата на проекта. Най-същественият проблем за университетите се явява осигуряването на необходимите финансови средства за реализиране на проекта. Къде е парадокс? При повече проекти, както се беше случило и при нас, действащи по едно и също време, се налага те да бъдат финансирани от бюджета на университета, а след това да се верифицират разходите и едва след като се признаят, те да се възстановят на университета. Всичко това затруднява нормалното финансиране на присъщите за университета дейности. А европейските проекти, драги колеги, през този мандат са за 18 000, близо 19 милиона лева, в сравнение с 11 милиона и половина в предишния мандат. Финансирането, децентрализацията. Отчета на професор Харалампи преди 8 години. През изминалите 4 години се стараехме да се грижим еднакво за всички факултети, независимо от това, че само 2-3 от тях носят собствени средства, а останалите предимно харчат. Няма как, все пак работим в университет, а не във висше училище с няколко специалности от едно направление, което се нарича университет ПО. И още нещо. Няма кой да ни плати 1 милион лева за отопление, ако не сме го платили. Все пак Великотърновския университет не е Софийския. Нали? В интерес на истината, когато отписах моят доклад, не го четох този, но ще ви кажа няколко думи. Наистина много се говори за децентрализирано управление и за централизирано управление на финансите в университета. Особено от кандидатите за ректорския пост. Нормално е да е така. Тема, която дава възможност за размисъл и анализи, но и за спекулация. Предвид многото разнообразни специалности, благодарение на които се наричаме университет, а не висше училище, факултетите трудно биха просъществували без преразпределението на спечеленото от други. Естествено, всички специалности са ни необходими, но ще се наложи да преосмислим политиката по обявяване на прием за различните специалности. Към днешна дата, при сегашното законодателство и плащане на студент определен брой средства, да се самоиздържат могат само Стопански факултет, Юридически факултет, Философски факултет и Педагогически факултет. При законодателна промяна на методиката за финансиране, ситуацията може да изглежда и по друг начин. Това са фактите, а те могат да се проверят и не могат да се скрият. Всичко останало е популизъм или неразбиране. Ето в тази таблица се вижда фонд работна заплата в предпоследната графа, от ляво на дясно, без да питате моя или ваша, на всичките от ляво на дясно, е фонд работна заплата, който го смятаме като 70% от разхода. До него е прихода, който има съответния факултет. По-нататък наляво е средната брутна работна заплата, средна по факултети. И давам един пример от историческия факултет, не защото от него има 3 кандидати за ректор, а защото е един от двата факултета с най-висока средна работна заплата 15 000. Не месечно, за съжаление. Там виждате, че прихода им т.е. общо за годината са необходими за заплатите 1 милион 209 хиляди лева. Общия им принос е 800 хиляди лева, т.е. 400 хиляди лева има дефицит, което на прост български език означава, че или в края на август, или в началото на септември факултета трябва да затвори врати, ако той получава само тези си средства, които заработил.
Към 25-ти имаме в наличност 673 хиляди лева. До няколко дни ще не бъдат върнати 230 хиляди лева по един проект. Хубаво е, че професор Харалампия беше оставил 3 милиона и 500 хиляди лева. Тогава имаше центрове, имаше много други неща, нямаше криза, нямаше увеличение на фонд работна заплата. Дай Боже нещата последствие да се променят. Международното сътрудничество. Великотърновския университет има сключени общо 94 двустранни договора с университети от 31 държави, от които 31 са през сегашния мандат. Еразъм договорите са 297 през сегашния мандат. Вследствие на осъществените екскурзии на ректора е осъществена студентска мобилност по двустранните договори през този мандат от 218 студенти. Посочени са за всяка година колко са и в кои държави. Осъществената преподавателска мобилност по двустранните договори е близо 250 човека. Осъществена студентска мобилност по Еразъм договори 665 студенти. По академични години, за какво са били, могат да се видят. Мобилност на преподаватели по Еразъм договори общо 436 колеги. По държави и по години. Горе-долу равномерно през 11, 12, 13, 14. Резултати от вояжите на ректора до Китай. Двустранен договор с Китайския университет по геонауки в град Ухан. В нашия университет не се изучават геонауки, както казват някои, но пък там в Китайски има филологически факултет. Вследствие на което през 2014 година 21 студенти и докторанти от филологически факултет, юридически факултет, стопански факултет и педагогически факултет заминаха за едногодишно обучение по китайски език с пълна стипендия, която включва семестриална такса, настаняване, учебници, медицинска застраховка и ежемесечна стипендия в размер на 400 лева. През тази 2015 година бройката са 20 студенти. Общо 41 студенти и докторанти за двете години с пълни стипендии. Освен това, близо половин милион лева приходи за университета по линия на Институт Конфуций, над 500, т.е. над 5000 тома научна и художествена литература, отделно 16 стипендии годишно по линия на института, изпит по HSK, над 50 души получиха международен сертификат за ниво на китайски език, проведени са множество лекции, семинари, концерти, демонстрации и така нататък. Навярно, може би нещо ще да има, ако не бях ходил до Китай, но бъдете уверени, че нямаше да има същия обем. И имаме коментари, естествено, тези, които не се казват имената. Бихте ли ни обяснили защо трябва да има... Да не ми свърши времето. Кон в двора на Институт Конфуций. Коне. Някои говорят, че той бил подарък за института. Не е подарък за института, а института даде стипендия ето на този наш млад колега Мартин Николаев Митев, който успя да реализира своята дипломна работа и след като беше реализирал и намерихме подходяща среда, където да бъде експониран. Сега малко по-интересни неща ще ви пусна. Фасиле дикто, дефисиле факто. Това, което става в нашия университет, вече минава всякакви граници. Да, минава граници. Ето, имаме специалност география, редовно обучение. План 20. Тази година 6 места за миналата ни заети, за тази 7. Как да са заети? Като имаме в Шуменския университет ръководител на катедра география, който работи против интересите на нашия университет, на своя си университет и после нямало прием. И как да има прием, като отиваме да подсилваме катедрите и то не да ги подсилваме, но да сме ръководител катедра. Коя е най-сериозната слабост на ректорското ръководство? Тук отдолу пише. А сегашният ректор създаде условия
Тоест, сегашният ректор създаде демонстративно показно фаворизиране на определен кръг от хора. Той не стимулира инициативността и уважението към труда на тези, които работят в името на университета. В името на кой университет? Виждате кой е ректор там, председател на Академическия съвет в Шумен. И член на Академическия съвет, наш колега, работи в името на университета. Ама в кой университет? И аз не го стимулирам това. Да, не стимулирам да се работи за други университети. Това е вярно. Във вестник Янтра днес на 19.5 казват, че креативните хора, които не са малко, се демотивират. И потенциала на катедрите се подчинява на административната структура, защото проекти, командировки и прочее зависят от центъра. Да, навярно зависят от центъра. И центъра, разбирайте мен, фаворизира някой. Ей, тези командировки, където ги виждате, са на някои сигурно фаворизираните лица. Фаворизиране на определен кръг от хора. Тоест, ръководството на университета дава проект само на някой. Ето знаете кой е ръководител на тези проекти и долу като участник в долния проект, кой е. И ако го знаете, кажете сега, аз нещо пречил ли съм или не съм пречил, или ръководството пречило ли или не е пречил. Защото когато говорим, първо трябва да мислим. Ползвателя на посочените командировки също явно е посочени от сегашния ректор, създаден демонстративно показно фаворизиран определен кръг от хора. Ето ги командировки. Ма не съм ги спирал. Бих могъл. Кое е вярното, питам аз? Тук е казано, че моят добър приятел Милко Палангурски 8 седмици се смеял, че хората ходили да събират подкрепа от факултетите, а в член 18, алинея 2, ясно е записано кой предлага кандидатите за ректор. Това е всеки член на общото събрание и общите събрания на структурните звена. Все едно, че всеки член на общото събрание не е член на факултетен съвет или катедра. Но не, това е въпроса. Тук няма комитети. Добре ли, като няма комитети, другото отдясно предложение на академичен инициативен комитет. Не е комитет, защото е академичен инициативен. И там от номер 7 виждаме кой е. И кога е вярното и кое е вярното, се чудя. След това и преди 4 години тогавашният министър на образованието изпратил едно специално тълкователно писмо във връзка с студентската квота. На него писмо ще се върнем след малко. Но аз това нещо го сложих в презентацията, защото вижте какво е казано. По резолюция на ректора, това писмо, остана в архивите на Централната избирателна комисия, където стои до днес. Ето тук имаме една молба от професор Буров, тогавашен кандидат за ректор, който ме запознава с това писмо, защото, уважаеми колеги, както ще видите след малко, това писмо до мен тогава като ректор не е изпращано. И тук съм написал резолюция за академичен съвет на 3.5.2011 година. Вдясно виждате решение от извънредния академичен съвет, проведен на 10 май 2011 година, номер 5. Има го в сайта на университета. Това архивите на Централната избирателна комисия ли са или не са? Писмото на министъра, в който той казва, че квотата на студентския съвет била нелегитимна. Това писмо виждате, че е написано до професор Дервинджиев, не е написано до мен. До мен имаше написано друго писмо, дясно, което казва: уважаеми професор Лекостов, приемете моите най-сърдечни поздрави по случай при избирането ви за ректор на Великотърновския университет. И питам се аз, ако нещо беше недопълнено, той дали ще да ми изпрати такова писмо? Част от направенето ще си позволя да ви покажа, защото много хора си мислят, че това, което се вижда, то само се е получило и
Ей така се случва. Това са черните и бели дъски в ректората. Ще кажа няколко зали на нивото на сравнително добре оборудвано селско училище, както се изразява своята концепция един от кандидатите. Горната снимка вдясно, ето там, има камери, това е кабинет за микрообучение, могат да записват, да се възпроизвеждат уроци, има интерактивна дъска, има мултимедиен проектор, има компютър, абсолютно всичко. Така е и в зала 200Б. Виждаме горе вляво един кабинет по фонетика, фонетичен кабинет. Долу в дясно, от дясно наляво двете фотографии, кабинет за симултанен превод. Почти всяко средно селско училище има кабинети за симултанен превод. Това са други зали в ректората, включително Френския център, тази с оранжевия фон. В дъното виждате система за интернет връзка, за дистанционна връзка. В пети корпус няколко кабинета, горе вдясно фотографията също такава система за видео връзка. Долу първите два фото са вляво. Също зала за микрообучение в пети корпус с камери и с всичко. В аулата също горе-долу е оборудвано добре. Един паркинг допълнителен пред стопански факултет. Виждате какво е било сега, какво е. Седми блок на ректората. Вляво е било, вдясно сега. Всичко това по време на този мандат. Нали, минаваме покрай него, мислим си, че винаги е било така. Да, ама не, ето си говоря. Ректората е 11 блок, където е православният богословски факултет. Вляво било, дясно сега. Виждате и уличката каква е. Малко вляво по-къртеничко, дясно не е чак толкова. Тази сграда с червените тукли вляво не е на университета, затова и на двата слайда си е еднакво грозна. Корпус 5 подхода към арката. Площада пред Институт Конфуций, който беше направен с средства на китайците. Тази площадка е писахме, че се прави площадка за откриване на института и така я направим. И затова там направихме откриването. Спортната зала на университета. Ето виждате, почти няма разлика преди ремонта и след него. Басейна, столбищата, самата зала. Може да обърнете внимание горе на въздухопроводите и на осветлението. В ляво живачни лампи, горе в дясно съвсем модерно лентово осветление. Стената за катерене, баните. Има някаква разлика. Туалетните. Хората са слаби сърца, може да напуснат. Съблекалните. СПА център. В интерес на истината, хората от спортния комплекс могат да ви кажат, че нито един път не съм ползвал до сега СПА комплекс. Само съм плувал в басейна.
портиерната дори, ако щете, естетизиране на средата, юридически, исторически факултети, пети корпус, дипломния проект, 4 стихии, фоетата, исторически факултет математика и информатика. Това е в факултет математика и информатика. Това е в пети корпус педагогическия. Ще ви покажа резултати от една анкета, за първи път ги показвам. В нея са участвали 835 студенти на сайта на университета и анкетата може да се попълните дори и сега. Оценка на ректорското ръководство. Скалата е от 1 до 10. Първа и втора са слаб, 3-4 среден, 5-6 добър, 7-8 много добър, 9-10 отличен. Виждате какви са резултатите. Оценката за ректора слаб е 20%, отличен 24%, среден 15%. Когато преди 4 години ми избирахте, 71% беше подкрепата да бъде избран. Сега, ако сложим слаб и среден, че не ме одобряват, са 35%, остават 65%. Значи, горе-долу държа ниво, както се казва. Не свършихме малко. Тук е мястото, благодаря на ректорския екип, на деканите, на заместник деканите, на ръководителите на катедри, на членовете на академическия съвет и състав, на администрацията, на синдикатите, естествено на студентите, защото всички ние, преподаватели и служители, сме в университета заради студентите. Те не са тук заради нас. На всички, които превърнаха нашия университет в своя кауза. Да благодаря и на тези, които изразяваха своето критично мнение. То беше за нас коректив и допринесе за добрите ни резултати. Ще си позволя от позицията на ректор 2 мандата да дам няколко съвета към кандидатите. Не отричайте направеното преди вас. Надграждайте. Помнят се тези, които градят, а не разрушителите. Не цапайте институцията, която ви дава хляб и която искате да управлявате. Избягвайте дифузията на политиката в университета. Тук партийните централи не помагат, особено по избори. Не разчитайте на негативите на предишния ректор и на отрицателния вод. Изявете своите положителни качества и идеи и с тях привличайте симпатизанти. Нека си отговорим честно на въпросите. Кой какво е направил за и против своя университет? Кой от кандидатите има достатъчно мъдрост, търпение и смирение да ръководи хора, които не му отстъпват по качества и от които е избран по силата на убеждението им, защото притежава знанията и качествата да ги ръководи? И няколко съвета към новия ректор. Никога не се страхува от критиката, когато си прав. И никога не я пренебрегва и когато не си прав. Единственият сигурен начин да избегнеш критиката е да не правиш нищо и да си никой. Хората, които правят нещо, неизбежно предизвикват критика. Благодаря ви за критиката, преди да ви кажа благодаря ви за вниманието. Очаквани съм на вашите въпроси.